Добро, един от репортерите ни, който е пред Главна дирекция национална полиция. Да, Добромир Николов е там, където снощи имаше наистина много страсти. Имаше дори закани, че едва ли най-привържениците на ГЕРБ ще нощуват там пред сградата, в която беше отведен лидера на ГЕРБ Борисов. Здравей, Добро, знам, че има намерения за протест и днес, но ти ще ни кажеш повече. Добро утро. Добро утро. Да започнем с това. Да, в 7 часа симпатизанти и членове на ГЕРБ са обявили, че ще се съберат тук пред Главна дирекция национална полиция. След това пък имат и протест в 9 часа пред Министерския съвет. Какво се случи в последните 6 часа, след като бившият премиер Бойко Борисов и председател на ГЕРБ беше докаран тук в ГДНП? Около час и половина, два по-късно от тук излезе неговият адвокат Менко Менков. Той се спря пред медиите, пред симпатизантите на ГЕРБ, които очакваха да чуят какво се случва вътре зад бариерата. Всъщност, какво каза важно Менков? Той каза, че това, което се случва, арестът на Борисов е в срок от 24 часа с полицейското действие, а че всъщност, по неговите думи, не става въпрос за това, което се появи първоначално за злоупотреба с евросредства, а бил сигнал за опити за изнудване, който бил подаден от гражданско движение Боец. Като интересно, според думите на Менков, е, че човекът, който е дал първи показания по това, е премиерът Кирил Петков. Освен за ареста на Бойко Борисов, той потвърди и, че Владислав Горанов и също така Севделина Арнолова също са задържани, но пък доскорошният пиар на партия ГЕРБ Никола Николов заяви, че Менда Стоянова, за която също МВР първоначално пуснаха информации, че е задържана с 24 часа, била на свобода. Не можем да потвърдим или отхвърлим тази информация към този ранен час. А Владислав Горанов вчера също не беше задържан поне на този адрес, на който публично е известно, че живее. Връщайки се към думите на Менко Менков, той също така заяви, че Борисов не е бил разпитван, тъй като когато е бил докаран тук след 23 часа, не е имало длъжностно лице, което да проведе разпита. Вижте какво още каза Менко Менков. Той се спря за медиите в малко под 10 минути. Адвокат Менков, какво е положението? Има ли повдигнати обвинения? Какво научихте? Няма и не може да има повдигнато обвинение, тъй като от Националното радио разбрах, че прокуратурата е разбрала за тези действия от вас, от журналистите, и не е сезирана до този момент. Досъдебното производство е образувано, както вече ви казах, днес на 17 март, вече вчера, защото вече сме 18 март. При условията на неотложност е образувано. Става въпрос за същата проверка, която е образувана по сигнал на сдружение, така нареченото сдружение Боец, от 10 декември още е сигнала, по която идахме да даваме обяснение в фазата на проверката. И до този момент не знам какво точно се е случило. Днес е образувано досъдебното производство. Какъв е сигнала? Сигнала е на една разпечатка от публикации в медиите, за които се твърдят какви ли не неща за господин Борисов. Един милион нелепи неща. И този сигнал беше депозиран тогава до вътрешния министър, който е разпоредил проверка на Главна дирекция национална полиция. По същата преписка е образувано досъдебното производство. Преписката, която полицията извършва, по която извършва проверка, не е депозирана и досега не е докладана на прокуратурата на Република България. Стои си тук и отнес е образувано досъдебно производство. Като това, което разбрах, е, че първото действие по разследването е разпит на министър-председателя Кирил Петков в качеството на свидетел. Това е единственото действие по разследването, което е извършено до този момент, преди претърсванията, които се извършени в дома на господин Борисов. Може да кажете в тези 1 милион неща, Не, нищо конкретно не става. Просто това са извадки от медиите в продължение на години за публикации на най-различни неща, по голяма част от която са правени
проверки от прокуратурата, има досъдебни производства, има откази от образуване и до сега няма повдигнати обвинения на никого. А вътре разпитите, че господин Менков? Има повдигнато обвинение. Няма повдигнато обвинение, не може да има, защото по българския закон обвинението може да се повдигне само след писмено разрешение на прокурор, потвърждение. Има задържане за 24 часа по член 72 от закона за Министерство на вътрешните работи. В основанието за задържане е посочено текста от наказателния кодекс по член 213А за изнудване, но не пише кое лице е изнудвано от господин Борисов, кога е изнудвано, за кого е изнудвано, за какво, как и по какви причини, изобщо такова нещо в заповедта за 24 часа задържане не пише. Господин Борисов, каза ли ви нещо? Господин Владислав Горанов също е задържан. Господин Владислав Горанов също е задържан. В момента се изготвят документите по задържането му за 24 часа и се очаква госпожа Севдалина Арнаудова също да бъде задържана за 24 часа, тъй като в дома и продължава да тече претърсването. Подчертавам, че за нито едно от претърсванията няма предварително разрешение от съда. Полицейските органи ги извършват при така наречените условия на неотложност и вероятно утре ще под закон са длъжни до 24 часа да предявят действията си пред компетентния съд, за да може компетентният съд да реши дали ще одобри тези претърсвания или няма да ги одобри. Какво общото на Европрокуратурата и тя участва в това разследване? Изобщо не участва никаква Европрокуратура в това разследване. Изобщо не се твърди за никакви евросредства. Единственото, което се твърди е, че вероятно министър-председателя вчера в срещата си с госпожа Кьовеши е обявил, че ще последват някакви арести, защото нещо трябва да се прави. Но Европейската прокуратура и европейски делегирани прокурори не участват в разследването и не става въпрос изобщо за никакви евросредства. Кажете ни какво се случи вътре, разпит ли тече в момента? Нищо не тече вътре в момента. Нямата в момента, дори няма разследващи полицаи, има само полицейски органи, които се държат изключително професионално, без никакви опити за оказване на какъвто и да било натиск. Така че натиска трябва да се търси на друго място. А госпожа Менда Стоянова задържана ли? Нямам информация за нея. Не. Кой? Менда Стоянова. Защото имаш ли такава информация първоначално? Не, нямам информация за нея. Господин Менков, какво предстои от тук нататък? Може да кажа. Не, какво да коментира господин Борис? И нищо. Ще си прекара нощта в местото за задържане 24 часово господин Борисов и другите две лица и утре ще очакваме разследващите да решат какво ще правят. Кога ще докладат на прокуратурата, тъй като те трябва все пак да докладат на прокуратурата, да пуснат съобщение до прокуратурата в 24 часов срок, да се определи наблюдаващ прокурор, да видим ще има ли повдигани обвинения, няма ли да има повдигани обвинения, дали може да бъде разпитан и в качество на свидетел да бъде освободен. Казахте, че госпожа Менда Стоянова не е задържана. Аз нямам такава информация. Аз го казах. Да. Разговарях с нея преди 10 минути, не е задържана. А разбрахте ли каква била тази неотложност, в крайна сметка, която е наложила? Изобщо не можем да говорим за никаква неотложност, при положение, че 3 месеца се извършва така наречената проверка и днес по нечие давление разпореждането идва от кабинета на министър-председателя Кирил Петков, който няма правомощие изобщо да оказва каквото и да било... Това е произвол тотален. Министър-председателя разпорежда арести. Да, разбира се. Това това е положение. Че пише изнудване. Да, така пише в заповедта за задържане. Текста от закона за изнудване, но не пише кого е изнудвал, кога го е изнудвал, в какво точно се изразява изнудването. А вие предполагате, че това е свързано с сигнал на боец? Не, не предполагам. Абсолютно съм категоричен. Преписката съвпада заедно с досъдебното производство и това са данните. Как откъде става ясно? Казахте, че е по разпореждане на премиера. Ами се става ясно. Откъде? Как откъде? От данните по преписката? Там ли пише? Какво пише? Има... Там пише ли, че той, там, както да казахте, призван? Не, господин Кирил Петков е разпитан в качество на свидетел днес, обясних ви. И това е единственото действие по разследването, с което е сложено началото и образувано до съдебното производство. То е образувано днес след обяд. А кога е бил разпитан той? Днес? Днес. А имате ли информация? Пише ли какво е казал? Не, не знам. Не са ми предявяни материали от досъдебното. Никакви материали не са ми предявяни от досъдебното производство и не съм запознат с никакви материали, освен с протокола от претърсване в дома на господин Борисов и с заповедта за 24 часово задържане. Не съм запознат какво е казал господин Кирил Петков в разпита си.
Не мога да гадая какво точно е казал, но знам, че до момента няма никакви данни за никакво престъпление от страна на господин Борисов. Други разпитани ли са освен премиера? Не. Не, никой друг не е разпитан. Никой не е разпитан. Разпитан е премиера и са извършени претърсвенията. Предполагам, че отутре ще продължат действията по разследването. Това е тяхна работа на полицейските органи, как да се организират нещата. Но аз не разбрах в какво е обвинен господин Борисов. Той също не знае, не разбира. Тъй като е написана една обща разпоредба от наказателния кодекс, че е изнудал някого, но пак ви казвам, не пише нито кого, нито кога, нито какво точно се изразява изнудването, защото състава на това престъпление има няколко форми на изпълнителното деяние. Изобщо нищо не пише, едни общи неща. А сега беше ли разпитан или само се запознати? Не може да бъде разпитан, защото то дори няма разследващ полицай. Полицейски орган, инспектор от националната полиция, той издаде заповедта за 24-часово задържане, която ние своевременно имаме по закон 7-дневен срок да обжалваме пред административния съд. Ще го направим. Но той така или иначе ще си преспи тук. Да. Адвокат Менко Менков. Цялата хронология след малко и в новините при Лили. Ние търсим, разбира се, и вътрешното министерство, говорителя на правителството, за да получим допълнителна информация. За да разберем точно за какво става въпрос, за какви обвинения, за какви съмнения. А иначе Лили със сигурност днес ще бъде буря, днешния ден? Днес със сигурност се очаква, да, буря. Предполагам, че в Народното събрание ще бъде доста интересен ден. Там се очакват реакциите, които ще проследим, разбира се, в новините. Очакваме, както и ти каза, Мира, всъщност официалните изявления на властите. Очакваме повече информация от тях след, бих казала, малкото информация, която получихме вчера от официалните източници, разбира се, от властите. Това, което мога да обобщя като официалната информация, която получихме от МВР, те съобщиха за масирана акция по 120 сигнала на Европейската прокуратура. Твърдеше се, че са за злоупотреба с европейски средства. Вие чухте всъщност, че бившият премьер Бойко Борисов е задържан по правоподозрения за изнудване, доколкото чухме от неговия адвокат. Тъй, че разбира се, иначе МВР казва да мащабно разследване на Европейската прокуратура. Тези 120 сигнала, за които вчера говореше и Лаура Кьовеши, да, за злоупотреба с европейски средства в земеделието, в строителството, фондове и така нататък. Различни сектори, да. Така че... В същия момент Васил Бошков в свой пост в Фейсбук акцентира, че е давал пред Европейската прокуратура показания, пък по онзи казус с неговите твърдения, че е бил рекетиран и е дал 60 милиона от 2017-та, дока за 2-3 години обясняваше, че пиара на Борисов, Севдалина Арнолдова, всяка седмица или всеки месец е ходила в офиса. Така че комбинацията от тези имена, за които вчера имаше съобщение, Менда Стоянова, Севдалина Арнолдова, Владислав Горанов, Бойко Борисов, те бяха обединени в този случай, но всъщност, да, това, което свързва имената сега за мен да Стоянова е едно уточнение. Тя се появи в първоначалните съобщения, после даваше информация от дома си, че всъщност си е вкъщи и няма полицаи при нея. Но да, това, което обединява всички тези имена, са обвиненията на Васил Бошков, който казва и още нещо в поста си снощи. Той говори за показания, които е дал пред Европейската прокуратура през последния месец. Тоест, може би, става дума и за някакви нови неща, които той е споделил с европейските. Гадаем, защото нямаме информация на този етап. Гледаме кое е най-вероятното. Лили ще ни покаже хронологията и страстите, които в около къщата на Бойко Борисов бяха нажежени, бих казал. Но